И здравейте хора, днеска си взех акаунт от 10 до 150 скина и приятно гледане. И здравейте хора, и вече сме в локъра, сега да ви покажа скиновете. Отиваме най-отдолу, имаме летния кристал, имаме някакъв скин тук. Този скин е добър. Това е горе-долу. Маник. Ето скин с българското знаме, много добър. Чемпион аура. Аура. Задито. Не знам какъв е това скин. Surfwitch. Сирен. Робито. Футболистка. Фокус. Ечо, Динамо, Дъми. Скултрупър, дай да видим дали има OG версията. Не, няма. Парти Дива, Йорки. Снайп скин. Майкъл Майерс. Извънземно имаме Куно. Скултрупър, дай да видим дали има. Нещо стана. Имаме Монстър скин, мъжки скиорки, имаме две супер хирота, имаме Star Wars колекция, имаме Black Widow. Ето го Icon скиновете, имаме и Батман. Дай да бе преферя към кирките. Имам Icebreaker, Driver, Bolt Bar, Vision, Text, Darkwan, Gold Digger, Gold Crow, Gold Snap, кирка е много добра. Имаме Early Hitter, Атуман и Батман кирка. Хайде отиваме към емоутите. Има Get Greedy, Sucks, Never Bloom. Имаме много танци. Сега ви ги показвам всичките танци. Хайде отиваме към раповете. Има Магнат рап. Скоро надолу да ви покажа всичките рапове, които има този акаунт. Отиваме на ето да кажа лоби скрина. Да ви покажа също така и глайдерите. Имаме глайдер от Chapter 2 сезон 8, Chapter 4 сезон 1, Chapter сезон 1, Chapter 4 сезон 3, 2, Chapter 2 сезон 7, Chapter 3 сезон 2, Chapter 4 сезон 4, Chapter 5 сезон 2 е победа този сезон. Има някакви други глайдери в топове. Ето е най-добрия глайдер, където май има този акаунт. Има на Deadpool ламата. И този глайдер също е хубав. Ако стана, ето го. И това е, момчета. Чао!